за вашето добро настроение, за вашият празник или просто място за срещи. Заповядайте в бар и ресторант Несебър, Илфорд, източен Лондон. Изключително приятелска и уютна атмосфера, прясна и фантастично вкусна храна, музика за душата и приветлив персонал. Традиционна българска кухня, запазени рецепти от едно време и отлежали вина. Достъпни цени и първокласно качество. Удобна локация и безплатен паркинг. Всеки петък вечер традиционно парти с много музика и танци. Бар и ресторант Несебър, Илфур, източен Лондон. Резервирайте вашето добро настроение сега. Очакваме ви! Когато рок-н-рол беше плат и да се свири на китара не беше още занаят. Судово беше малък град, а певец световно не познат. Дължени години рок-н-рол беше плат и егонда на китара леко детска плат. Разтопляват стандарта на улицата за нашия клан. Всички казваме, по-щастлива звезда е в мен. Дължени години рок-н-рол. Драги зрители на BBR TV Лондон, намираме се в зала Гранд, където след минути ще се проведе грандиозен концерт на фондацията и Щурците. Рок група Фондация е създадена 2013 година. Защо фондацията, господин Маричков? Ами трябваше за това да попитате Дони, защото той измисли името. Вдъхновено от Айзак Азимов, от поредицата на Айзак Азимов, една фондация, която събира важни неща за човечеството. Ние сме една фондация, която събира хубава музика. Българска битва, да. Най-вече, да. Тук до мен са, както вече видяхте, Кирил Маричков, Иван Лечев, все грандовите на великаните на нашата рок-българска музика. Това
участието ви тази вечер в Лондон е част от второто ви европейско турне, което провеждате в момента. Идвате от Испания. Как протича турнето? В общи линии радостно е да видим, че по света има много българи зажаднели за хубава музика. Имам предвид дебело подчертано хубава музика. И много се радват навсякъде, където ходим. Много топло ни посрещат, даже виждаме сълзи в очите им понякога, което много ни радва. А по-специално тук в Лондон е, че тук всъщност ще изсирим две програми. Фондацията и Щурците. Щурците тази година навършват 50 години. Поздравления. Поздравления. Знам, че ще го... ФСБ 40 години. Точно така. Щях да допълня и аз ФСБ 40 години. Доколкото знам, ще го отбележите Щурците в зала Арена в София. Точно така. Да. На 3 юни заповядайте, който се връща в България, в зала Арена в София. Ще има страхотен концерт на Щурците, в който ще участват много музиканти, между другото. Ето го Валди. И мене ме поканиха. Да. Това, което искам да кажа е, че тъй като Пеци Гюзелев не е вече между нас, хората ще могат да го видят на няколко парчета от екран. Той ще свири своята китара, наистина, записана многописово. Т.е. имаме отделно, който знае какво значи многописово, ще разбере какво е предвид. А иначе през останалото време ето ги двамата... Ние двамата ще сме Пеци Гюзелев. Значи да, феновите да очакват голямо шоу с много изненади. С три екрана, с много саунд, освен фондацията, разбира се, ще участва, Щурците, ще има и други групи, които са наши приятели, Тангра, Д2, БТР, всеки от тях ще изпълни по някоя песен на Щурците също. Така, ще стане голям празник. Вие обиколихте цяла Северна Америка, бяхте в Канада, бяхте в Нова Зеландия, в Австралия, в Дубай, в Израел, дори направихте рок-концерт в Кувейт. До този момент в Кувейт. Това е първият в историята на Кувейт рок-концерт. Поздравления за това и ние се радваме, че тази вечер ще бъдете тук с нас, българската общност в Англия. Не сте за първи път тук. Какви ви са спомените от когато сте идвали в Англия? Тук винаги е страхотно. Винаги свирим на пълна зала. Очакваме и тази вечер. Така. И
ние пък ще се постараем да направим един страхотен двоен концерт и той не случайно така е анонсиран. Надявам се на много хубава, позитивна емоция от страна на публиката и от наша страна, разбира се. Пожелавам ви го и то ще бъде. Чаква наистина. Да, радваме се, че има такова събитие, тук се организира. Редовно ли посещавате събитията на Гранд? Ами, не честно казано. Заповядайте отново. Как е настроението тази вечер? Добре. Благодаря, добре. Радваме се. Често ли посещавате събитията? Да, бяхме на Мария Илиева на концерта. Харесва ни да посещаваме българските събития. А знаете ли какво празнуват тази година Щурците? Да, 50 години. А ФСБ-то? ФСБ-то? За тях не знам, не мога да... 40 години. От създаването, така че има двоен празник тази вечер и ще очакваме голям купон.
приятно ни е да видим тази вечер след нас господин Константин Димитров, нашият посланник в Лондон. Добър вечер, господин Димитров. Добър вечер, действително в една страхотна вечер, в която първо ще се насладим на участието на Кристиан Костов, нашия кандидат за победител в Евровизия 2017 година. Да му пожелаем на добър час и разбира се след това да се види това, което може би 50 години по-късно и щурците и фондацията ще представят на лондонската публика. Ще е един голям празник за нас, българите в Лондон, и си да си пожелаем действително на страхотна вечер. Това е моето искрено пожелание. Благодаря ви много. Вие сте фен на рок музиката? Определено, аз и моята дъщеря е тук. Сме тук и като българи, и като любители на тази качествена рок музика. Чудесно, благодаря ви за интервюто и да се забавляваме заедно. Здравей на Кристиан Костов и добре дошъл в Лондон. Здравейте! Ох, много ми е приятно да съм тук, защото за мен е голяма чест да пея. За мен са просто легенди и не само за мен. В смисъл, много ми е приятно за поканата, много ми е приятно да видя всичките българи от Лондон. В смисъл, сигурен съм, че почти всичките българи ще дойдат на този концерт, защото това нещо няма как да не го видите, защото аз бях на саундчека, хора... Тия са луди, тия са нормални музиканти и просто са толкова добри, че разбирам сега защо направиха световно турне, защото просто трябва да се види това нещо. Супер, супер, обаче да поговорим малко и за тебе. Кажи нещо повече за себе си. Кристиан Костов, на 17 години съм и тази година ще представям България на Евровизия в Киев с песента Beautiful Mess. Супер, тази година сме заложили на балада. Да. За първи път ли ще ни я представиш тук в Англия? Всъщност не, бях тук преди няколко дена или една седмица, може би, по-малко седмица бях тук на pre-Eurovision party, т.е. беше един купон за феновете на Евровизия от Лондон. И беше много яко, защото снимаха ни поне 50 медии различни, беше 4 часа интервюта и много, много яко беше. Много добре. Ти си роден в Москва, доколкото нашите зрители може би не знаят, но си живял в България, нали? Да, последните две години живея в България, да, в София. Участва в X-Factor.
финалиста. Стигна до финала, да. И малко не ти стигна. Не, толкова не ми стигна до победата, да. Обаче сега ще представям България на Евровизия, което е още по-голямо нещо. Супер, супер. Пожелаваме ти успех с страхотно парче Beautiful Mess. И тази вечер ще ни го представиш тук на българите в българската общност в Англия. Какво ще пожелаеш на нашите зрители на BBR TV? Искам да ви пожелая да сте много спокойни през цялото време, да се радвате на всяка минута от живота ви и просто да сте щастливи. Това е най-важното нещо за всеки един от нас. Просто трябва да обичаме живота си и това, което правиме. Мога да кажа със сигурност, че аз съм най-щастливия човек на 17 години в момента, защото толкова добри неща ми се случват в живота в момента, че направо не мога да повярвам. Сякаш съм в сън, сякаш го сънувам това всичко. Благодаря много. Продължавай да се чувстваш все така и много успехи. Довиждане. And even in the light of fire, when everything is on the wire, even up against the wall, our love is untouchable. Тази зала ни върви, тя е много хубава за тази цел и тази вечер също така ще бъде страхотно, сигурен съм в това. Бих предложил на всички хора, които гледат тази телевизия, да следят внимателно програмата на Clapham Grand, защото тук често идват едни от най-добрите български изпълнители, не само ние и други. Явно това почва да се очертава като, като един клуб тук, едва ли не на българската музика и ще им се случват най-редовно, много приятно. Да допълна за финал, не пропускайте две страхотни годишни на две страхотни български групи. Штурците 3 юни, ФСБ 7 октомври и двете групи в зала Арена Армеец. Това заслужава да се види наистина. Go, my son, for I'm feeling better than I have been on time.
Очевидно няма как да не ви издигне мозъка. Както ще ви кажа. Хотелски комплекс Зебра в Царево. Идеалната дестинация за вашето пътуване или бизнес срещи. Разположен съвсем близо до морският бряг, комплексът разполага с модерно заведени и климатизирани стаи, конферентна зала, оборудвана с мултимедийна техника, ресторант и лоби бар, подземни гаражи и дворно пространство с открит плувен басейн и оформена зона за отдих и спорт. Извън туристическия сезон, Хотел Зебра организира и провежда семинари, симпозиуми, фирмени тържества и фирмен тимбилдинг. Персонал от професионалисти ще се погрижи за вашето удобство и незабравими мигове с усещане за слънце и вдъх на море. Добре дошли в хотелски комплекс Зебра в Царево.